И здравейте, дами и господа! Днес ще ви покажа как да се направите невидима папка. За целта ви трябва избрана от вас папка или нова папка, която може да направите така. Да използвам новата папка. Задържате Alt и Caps Lock, които са от дясната страна на клавиатурата, а от дясната страна на клавиатурата има числа. От тези числа пишете 0, 1, 6, 0. Ако е с горните числа, не става. И цъкате Enter. Вече нищо не се вижда от папката. Цъкате свойства, персонализиране. Окей. И сте готови. Вече тази папка не се вижда. Не можете да видите папката, освен ако не направите ето така. Трябва да се знаете къде е, примерно, да се изместите в ъгъла. Така. Това беше от мен. Абонирайте се и лайкнете клипа, ако съм ви помогнал. До скоро!